Мама ли се звънна? Да. Майко! Кажи на майка, че я ще би. С какъв джип трябва да е? Добрички джипки, ама има и за скоростни отсечки. Ай, боя! Някой Тойота няма ли? И са добри. Голяма ли е, малка ли пай? Малка ли е? Виж колата ми, не знам, голяма черна, толкова. Да, тоза. Айде, Юрош пак това. Да, стрикат там главата му дете има. Малко страшно стане, подаря газ с колата моя. Майка ми, падне с колата, не знам, голяма черна. Черна, ама каква марка е.